Как може да запазите лайфовете си в TikTok? Нека да ви покажа. Влизате в приложението на TikTok, оттам към вашия профил, след който избирате трите чертички горе в дясно, натискате настройки, пускате много малко по-надолу и тук ще има лайв, натискате него и тук ще пише повторение на лайв, натискате него. Тук ще има бутонче за запазване. Не натискайте там, а ви препоръчвам да направите следното, да натискате върху play бутончето и след което да натискате върху бутончето за запазване тук долу. И както виждате, зарежда. И вече е запазено видеото. Само да припомня, че след 28 септември записите на лайв ще бъдат запазени само един месец. Затова побързайте. Според дължината на стриминга и качеството на лайфа и скоростта ви на интернет може да са фактори за бавното им изтегляне или запазване, както ще ги наречете. Ако ви харесва и проработило, може да споделяте, да харесате, защото знанието е полезно, когато се споделя. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, може да напишете в коментарите и до следващото видео.